Знаете ли колко много хора вярват, че вие няма да се провалите, защото ако вие се провалите, това означава, че държавата се проваля. Може ли да спите с такова очакване върху вас? Трудно се спи. Голо до 5. Трудно се спи. Ама парите, които съм ви донел за метрото или парите, които са ви за инфраструктурните проекти, които са дошли сега, вие ще ги усетите след 3 години. Каква ще бъде България през 2012, ако ви остава да си вършите работата? Голо до 5. На Европа в самия край кротко си живеем като в рай. Казват, че сме май от тия, дето карат в немотия, но от всички ние сме си най. Нямаме си злато, нито нефт, в този тъй начупен наш релеф. Но с друго сме богати, с нрави чудновати и от всички ние сме си най. Живеем юнашки, с живот сиромашки, по някакъв странен, неписан закон. Един да си пие, друг да му плаща, какво да се прави, балкански синдром.